Това трябва да е бъдещето на видеопродукцията. 6 метров LED екран и камера, която се проследява в реално време от супер мощен компютър. Всъщност е настоящето, защото филми като Мандалориан вече се снимат в подобни студия. А с колегите ми от Create Studios имаме възможността да работим с тази невероятна технология. Това е следващата крачка след снимането на зелен екран, но е много повече от това. За фон може да сложим изцяло 3D генерирана среда, която погледната през камерата изглежда като истинска. Но магията се случва благодарение на супермодерния софтуер, който следи и най-малкото движение на камерата и много прецизно в реално време променя гледната точка, която се показва на видеостената. Така може по време на снимането спокойно да движим камерата и изглежда се едно наистина сме във виртуалния свят. Като комбинираме виртуалния свят с реални актьори, реквизит и декори, се получава супер реалистичен резултат. Представете си, вече не е необходимо да пътуваме до Ню Йорк, за да заснемем сцена в нюйоркското метро, да не говорим за разрешителните